Здравейте! Сега ще ви покажа как да си направите програма за превръщане на градуси Целзий в градуси Фаренхайт и обратното. Влизате в старт меню и избирате Microsoft Visual Studio. След това тук натискате New Project и избирате Win32 Console Application и тук си пишете името на проекта. Сега натискате OK и Finish. Тук пишете следния код.
След като сте написали кода, натискате build и build solution. След като се компилира, натискате debug, за да изпробвате самата програма. Ето че моята програма работи. След това натискате файл, save файл. И излизат. След това избирате, влизате в моите документи и търсите Visual Studio. Като влезнете в папката Visual Studio, влизате в Project и избирате името на програмата. След това Debug и .exe файлът е вашата програма.